Здравейте хора, аз съм Бони БГ и с мен пак е Прото БГ. И днес ще играем Майнкрафт на оцеляване. Аз правя сервера. И това е първи епизод на оцеляване. Хайде бе, най. Хайде. Чак. Аз влязам един слов. Добре, по-бързо де. Айде, вече ми е готов сервер. О, май гад, как бъгна. Ти питах го. Тия белите са за тур. Добре, извой по-бързо е. Той няма да снима, защото не иска да снима за това. И той влезна сега. И сега почваме. Първо да чупиме дърво. А си правим ли първо къща или не? Не си правим. Под земята искаш под земята. Аз да направя къща, защото аз правя по-хора от тебе. А е верно? Аз събирам много дърво. Я направя един крафтинг. Добре, сега само. Добре, после ми дай и дърва. Ето. Ти си някакъв сквид. А защо не ще ти спрят? После искаш така една програма на снимане. Окей. Добре, ама да знаеш малко. Аз сега малко да позабера дърво за къщи. Не дърво, къща на дърво е. Къща на дърво сме приели и се бъгва винаги. Той сега ще дойде. Да знам. Сега ще направя аз къща, не той, да знаете. Казвам го отново. И се връщам и извинете, ти се трябва да малко. Защото му се обади. И сега трябва. Аз събирам дърво, знаеш, и ти събирай дърво. Ти за факли събирай. Да знаеш, и да знаете, да ви кажа, можете да абонирате се и лайкнете видеото и пишете някакви коментари. Без хейт.